изплюхани в 4:30 с автобуса, който бяхме пътували цяла нощ. 14 часа пътувахме и в 4:30 сутринта ни изплюха на гарата, където падаха бръмбари от небето. В джунглата сме, хапят комари, влажно е и не знаем какво да правим, защото в 8 часа чак трябва да сме на агенцията, откъдето ще започне нашия тур. Питахме няколко хостела дали може да останем за 2 часа само да поспим. Не може. И сме тук на етапейка на центъра на градчето и чакаме да стане 8 часа и това куче. Браво! Ами отиваме на второто ни приключение с лодка. След това в Непал, сега сме в Боливия. Има много французи. Може да ги познаете по това, че пушат цигари дори на лодката в Амазонка. Ние все още не сме спали. И момиченца. ¿Y qué animales podemos ver? Vamos a ver, si tenemos suerte, vamos viendo los lagartos, caimanes, ¿ya? Y en la noche vamos a ver también. ¿Ya? Y no podemos nadar. Todo es de bote solamente. Okay. Sí, pero solo una vez y puedes morir. Pesado. Колко е леко да си без раница. Значи сядаме най-отпред, за да може да правим снимки. И също така, ако ни нападат крокодилите, познайте кой ще нападат първо. Ако не сте гледали видеото ни от Непал, ще се покажа тук, за да направите едно брутално сравнение, коя лодка според вас е по-сигурна. Тази или онази в Читулан National Park. Добре, тръгваме на разходка с лодка из Амазонската река. И ако харесате нашите видеа, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да гледате още такива видеа. Ой! Окей. Майко! Hey, Bolivia. Снимай го! Vamos. Съда. Bueno. Gracias. И така ще пътуваме 3 часа. Казаха ни, че ще се движим бавно, за да видим повече животни. Вау! Добре, влязохме в едно доста по-тясно пространство. Майко! Майко, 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 майко. Вау. Аз постоянно съм такава... Искам да видя нещо и не искам да го виждам. Едновременно. Много странно чувство е. Но да, както си говорихме с Марти на предишното такова нещо, където бяхме ходили в Непал, бяхме на много по-нестабилна лодка дървена, която не беше с мотор и беше пълна с крокодили навсякъде около нас. А сега сме на моторна лодка и няма крокодили за сега. Hey, you got it. Питаха колко е дълбоко. 8 метра. Също така видяхме пилето с Тимити. Не беше Тимити. Симити. Ще ви го кажем по-късно със сигурност какво беше, но приличаше на уникално красив кралски пълн с някакви много по-различни от него тук. С панкарска прическа. Панкарска прическа, но приличаше на пълн, но не е пълн. Виждате тя шапката. Определена шапка приключение. Back on. Yeah. Yeah. So, Oh, gracias. wow. Yes. Muchas gracias. Oh, what a jump! Oh. Dude, there's monkeys right Оле, here. оле, оле, Holy. оле. Желешка. Can walk up there? Oh no. Oh. Oh my. Какви са тия звуци, бе? Здравейте. О. Те са доста социални. Вау. Идват още. Oh. Те са много любопитни. Да, наистина са любопитни. И жълти. Bruh. You look like a banana. Ама ти. Какви малки ушаци. О! Oh yeah, he's putting on a show. Oh, Oh my buddy. Ау, какви зъби I има. don't like it.
monkey. Wow. No hay banana. No hay No. banana. Oh, banana. Oh no. Monkey and an auto. Охо, чакайте бе. Ето, айде. Айде. Оп. Айде, оп. Браво. Чакай. Чакай. Леле. So agresivo. Леле. Alright. One. Hey. Oh. Много си бе. Много си бе. Мале, колко са много. Вау. Ей, Сладур, я виж тук. Какво ще кажеш? Уоу. Hey. Be careful. Значи, кешчето ни е жълто и те верно го мислят за банан. Но? Please go. Hey, watch out. Oh, right, little guy. Sounded like some death of some monkeys. I think we might have heard. Вау! Леле. И по ирония на съдбата това беше последния 1% лотерия. Така че това приключваме. Отиваме на лъв за анаконди днес. Макси, say something about the Cosmic Eagle. In your life. Great channel. Subscribe. It's free. Baby. You got the vibe. Ей, тая лодка ще ползваме. Не знам коя от двете. И отиваме да търсим големи дебели анаконди. How many subscribers do you guys have right now? 1000 and something. Damn. Over okay. Damn. Damn. Too much, huh? No, that's slow down. Slow down. Listo. Giovanni, yo quiero ver anacondas, muchos. Por favor. You have your drone? Yeah, it's in what? Yeah, I don't know. It's kind of. I haven't seen it in there in a while. Леле, ебати ли гаветата. Да, на Лекси стана малко зле нещо сутринта и ще се наложи да пропусна някои от активностите днес. Хора, има едно нещо, което много ни притеснява и това е, че възможността да видим анаконда е само 10%. Твърде малко е това, но ще гледаме да се съсредоточим върху тях. Цял живот мечтаем да видим анаконда, аз и Лаят, но повечето хора от групата, с която сме, общо взето малко ги е шубе да видят крокодил, анаконда, пираня или каквото и да е. Знаете, че аз имам тенденцията малко да оглупявам около животни и да не осъзнавам рисковете, но не знам, това е по-силно от мен, твърде съм любопитен. Много се надявам да намерим някои от тези животни, дори да ги пипнем и да оставим с всичките си крайници по възможност след това. Are these seagulls? Hawks? You got it. Hold it. No, I'm not. Oh! It's on your shoulder. You see? Hey! Oh, it's the daddy long leg. Oh, it's daddy. Daddy. But it has teeth. You can see the teeth moving, you know? It does, but it's actually really poisonous, but it's not big enough. The bite isn't, the mouth isn't big enough to hurt you. Абе, ние бая време пътуваме вече. Сигурно 40 минути. Доста се отдалечихме от нашата барака над водата. Ей, ние не ви снимахме. Айде, като се приберем, ще снимаме да видите къде спим. Много е забавно. Има доста комари. Костенурка. Blue parrot. Where? Blue parrot? Are you shitting on me? Up there. Yeah. Донде? Yeah, agora tá meio tapado. Don't die. You see the Yeah, I see it. Yeah, it's too far though. Oh, look at that! What the What? That's a very big wasp. You have 2 minutes. I don't think I'm gonna be bringing water hunting.
No. That's weight. Oh, watch out, Martin. You're squirting everywhere. Oh, can you hold it, baby? Like orange drone footage. I want to see some fucking like epic. J'ai commencé, mais le réel. En fait, Look at the ski. qui veut goûter? No? One sweet. Attends, je te fais un photo. Desayuno. Je vais le croquer, hein. Moi je le gobe pas le truc. Hein. Adventure. Salud. Ah, on a entendu. Oh my god. Esto es piel de culebra, ¿sí? Ah. Piel viejo. Get that in front of the camera. Lick it. Max, do you think you're traumatized From what? from life? No, I do not believe. Just yet. I'd say he is. Traumatized in a good way? No. Fuck no, dude. Whoa, it's getting very thick. Много комари има тук. Ние сме се опаковали яко, обаче те пак проникват. Stick your feet up, Mark. So can we really find an anaconda in this dry place? I think it's just a small colony. Small? Yeah. Where are the big ones? My pen. My anaconda don't want none unless you got buns, huh? Y hay otros tipos de culebras aquí? Mucho. Pero ahorita estamos buscando anacondas o... Anaconda y muy pronto encontramos otra ¿Sí? serpiente, ¿no? ¿Qué es el animal más peligroso aquí? Cascabel. ¿Qué es esto? Es una serpiente que lleva chonono en la cola. Oh, wow. De esta Venenoso. fue que- sí, de esta fue que encontramos la piel Mhm. de esta de aquí. Oh, okay. Wow. There's so many. Леле. Тук не е за всеки. ¿Podemos comerlo? No, No. sí se come. Do not eat. Ya, ¿dónde duerme? ¿Dónde se quedan las...? Donde hay tarope y un poco de agua. И podemos ir allá? No, porque mira, está todo hierbado y muchos kilómetros para llegar hasta allá. ¿no? Y hay muchos mosquitos también. Un falta camino para ir para allá. ¿Vale? Come on, Max. Show it. ¿Esto es natural? Wow. Si lo quemas es bueno para los mosquitos. Well, let's burn it and I'll hold it. Yeah. За жалост комарите стават все по-безпощадни That's the lowest. Like, и ни е трудно да продължим по-напред. Но продължаваме. if I were gonna take it, have the lowest low. Pica ya. A mí me picaron la cabeza acá. Esta aquí, no, cuidado, cuidado. Cuidado. Esta no vas a topar. Ah, porque los rojos. Yeah. One beat me in the head. It felt. Yeah. Yeah, me too. Oh yeah, I got one right. Нашият човек слуша EDM и се пръска докато вървим. I feel like Martin's bachelor party was crazy. Did you have a bath party? Yeah. We were 18 guys on camping tents. What's that? What if it made you realize you don't want to marry her? It was like you. There's always a risk, but you know, no risk, no magic. Yeah. Oh. Stuck in this Those pop. blueberries are all They're like fakely perfect blueberries. Oh my god, you're just fucking ruining natural habitat. Alligator skin? Oh, Bones. the bone. More Oh my god. Okay, let him rest in peace. Еми хора, оказа се, че е доста трудно да намерим анаконда и каквато и да било змия в момента. Големите анаконди се крият
доста по-навътре в гората и влизайки там, комарите са, меко казано, безпощадни. Едва ли има спрей или мазило, което да ви спаси от тях. Връщаме се в лодката и отиваме да намерим Пепе, един от алигаторите, които живеят тук в реката и хората го познават. Ще се опитаме да го навестим. What Martin just found, everyone. Del mono. Del mono? Sí, el mono. Del mono. Ah, mono, macaco, monkey. What a brave guy. Yeah. You know the disease of the monos? Oh yeah. This sex disease where you get too many girls. ¿Cómo se llama esto? Pacay. Pacay. Tastes like banana almost. You're not supposed to swallow. Parece какао. Sí, similar a cacao. Подобен на какаото, но този път съм достатъчно опитен да не изям костилката. You were saying if you get lost in the jungle and you find these, you will live. Sally dance, bro. Perfect, Tito. See, almost. Put your Lele. hand. Put your hand. Розово делфинче. Това са гнезда. No hay pájaros dentro? Hay huevos? Huevos. Abundando. Ами нямахме късмет нито с анакондите, нито с крокодила Пепе. Така че сега отиваме да ловуваме пирани, с които ще вечеряме до вечера.